Здравейте отново, дами и зрители. Мисля, че са само мъже. Всъщност, както не. Пак с рубриката, нали знаете, Happy Wheels. Аз пак съм Виктор. Този клип ще е поне последния за тази седмица. Така, първо да пробваме Болтрола. Уилекс. Уилер, нещо там. С данивците. То само единия Дани. Дани, заради тебе ще го правя това нещо. И аз умрях, така. Фрут. Така. Плюс 3 Бота. Сериозно. Трябва уина. Гати лате. Още се движа. Мога да го издърпам. Ще го издърпам. Не мога. Не, ще го мина това ниво. Няма как. Фак, чакай. Сетвам се. Така, доста тъпо нещо тук. Стига бе. Не е така. Не. Не. Гатите пащи на тавате. Не, ще го мина, хора. Няма как. Аз съм, знаете, про. Гати. Не. Отказвам се. Ще оправя са. Гати 99 Impossible. На бащи сега ще го мина. Това ако не го мина, you're a ninja. Не, бате, не съм. Уи! Тате! Ела да ме видиш! Ау! Не знам дали това беше 99 Impossible, ама айде както и да е. Are you pro? Добре, хора, това трябва да си сметено това. Гледайте са. Така. Кинг, аз съм крал, хора, видяхте ли? Аре бе, ко става? Не мога мина ли? Това е аз съм на Кинг! И... Значи... Айде бе, моля те, Господи, да успея!
хора, сетих се. Чакайте, сега го минавам. Сега съм продължават. Аре бе, що не ста този срапан shift? Минах го! Не мога повярвам, че го минах. Сега ти това не мога. То. О! Хакер! Да, хакер другия. Гати. Не. Аре бе, стига, гати шибано това, аз на 2 нива и то клипчето свърши. Това ако не е тапащина, аре кажете ми какво е. Баси. Аз съм хакер, челате. Как го минах миналото? След това бата не мога го мина. Аре бе, бате бе, на едно клипче, бате, се мъча, гати, не мога така да свърши. Не може. Минах го, готини пичове. Рън, хаман, рън. Не. Джетрън. За пръв път играя такова Джетрън. Има много малко играене на тази игра, ама... Дани! Защо кървя? Какво правим са? Какво е? Фак. Не натам, Дани! Добре. Дани! Чао, Дани! Чао! Само да видим какво става с Данито. Това е доста брутално. Както и да е, такъв е живота. Фак, за Бога, какво е това? Не, искам да хода там! Не, стига бе! Аре, Дани, давай! Дани! Брате! Оживях този път! Какво се прави? Аз съм свръх. Не, Дани, внимавай! Внимавам! Извинете! Прав съм. Can you do it? Of course. No need to rate. Гати тъпашнята. Не беше много готино, но беше така. Сега играе последно лодка. Ето. Battle Road. Хайде. Зданието. Факт, то ще свърши. Той съм го минал и ще свърши. Довиждане, драги зрители, до другия път.